Здравейте отново от моята кухня. Днес ще ви покажа как да си направим шоколадови здравословни мафини, да хапваме сладко и в същото време да поддържаме добра фигура. 2 яйца ги разбиваме до пълна пяна. След това прибавям 60 грама черен шоколад с една супена лъжица кокосово масло, разтопени. Добавям 2 лъжички какао, една чайна чаша бадемово мляко, това, което си направих преди няколко дена, ако си спомняте. Добавям 2-3 супени лъжици шоколадов шейк, 3 супени лъжици PDM, това е моя заместителна захар, една чайна чаша бадемово брашно, същото, което си направих, разбърквам добре. След това добавям 3 супени лъжици Bake Mix, това е моя заместител на брашно. Добавям едно ванилия и един бакповер, разтворен в малко вода. След като всичко смеса добре, слагам сместа в формички, украсявам с ядки по желание и печа за 20 минути на 170 и 80 градуса фурна. След като изпеча мафините, ги поръсвам с същия PDM, който е моят заместител на захар. Ако тази рецепта ви е харесала и искате да разберете повече за здравословния начин на живот и това как аз поддържам моята фигура и в същото време си похапвам, харесайте видеото, последвайте ме и може да ми пишете в коментари и аз ще се свържа с вас. Благодаря ви!